Ja ću pači na kore. Pači kaza. Čekamo za nas protivnika igra se to tam se trši to. Da je što dosta uspešno s ovom gledanju. Jedan dobri podaje od strana Vatara. Neko od naših izgleda se koja igrati kod se svoje tu godinu. Imam predlog da se vratam na terenu sam tam i prezvolam. Това е за нея, което казах, 3 гола.
perfektno ga je zastavio. Četiri izi prilično se javio mišljeno za nekako posto za drugim stvarima. Koji su sam komentirali na nekoj sredici, no nije normalno da rješavaš to tako. S tešite strane imaš će dosta specifne, on se pak ne vidi. Но това е. От другия отбор, естествено, че ги е страхни да бъдем втори път съвет и бяха две минути. Но по заглавна сега мисля, че беше вече. Решите, не е много. И това просто няма да става факт. Срама е, че коментирам това нещо, но ти гледам резултата на Виктория в един матч, който е залога много голям. Вместо да, но много приятно, не и почива да не чакаме да вече. Въпроса? Един двубой, първото по време беше равностойно. Мисля, че единственото положение по-сериозно беше на Веско в края на по времето с двубата. И второто по време създахме доста повече положение. Мое само съжаляване за двубата. И доколкото разбираме така и гола на по-късно по 2 метра. Он не постигна на локомотив за 9-30 точки. Еми, кой не стигна? Не стигна, че преди е положение така да се реши матча да стане 2-0 и срещу сега трябва да пита също какво ние да си може да се пише. Първи кръг още бъде да постига шина. Ами, да, ние говорихме по сенци, че колкото е тренирано в часа на матча, времето е много тежко, едва не мога да получи някакъв динамичен матч, но колко имахме сили, така съм някакъв да поддържам някакъв гол, за едно хората ще останат доволни от матча, който се направи. Дани, колко ти е кеширан да случи, какви са целите на обосмотиви ситуации? Сега си говорите цели, но говорите ли го сега да виждали му? Не, играем всеки мач да победим. Дай Боже, нали, да скласираме за първата щица. Така както знаете, напускаха доста класни футболисти, като Иван Иванов, Нил Гъргоров и Стефан Велев. Но с този став, който разполагаме, с който теми трябва да се борим до края, който може да направим. Видяха ли сте хитрено за теб и Георги Марков? Не, накрая имаше един сън, който цял матч не престана на обсила на майка. Не, нищо особено ще случва. Между мен Георги Марков нищо случва. Изпуснахте се нервите, тръгнали сте с някоя група? Не, не, нищо. Бях спецен. Това матч срещу Лески следващия кръг. Сграна ли още като говори за Лески? Не, това матч вече трябва да забравим. Смърчи, сега гледам следващия матч. Отбора на Лески така го гледахме доста силен отбор изградихме. Няма нищо общо с Ботев, просто после не се трябва да бъдем много мобилизирани за това, че да се борим за всяка една кожа. Според мен така се получи добро дерби. Имаше положение за гол, особено в толкова време. Така, тя долу с облеканата каза, че на Ботев гол е досада, не знам дали е вярно. Ако е вярно, според мен не е хубаво да в дерби, в първи матч, да допускат такива грешки, но като цяло и горбо, мисля, че стана горе-долу интересен матч. Какво не достигна на локомотив да се поздрави с 30 точки? Ами не достигна да запазим гола или да вкараме. Аз лично имах две положения, за което много ме е ясно, че не успях да вкарам. Аз се надявам другия път да победим.